Добър вечер на 6 юли, петък. Вие сте с вечерната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Слушате на честота 105,6 МГц Радио Европа. Новините сега, точно в 21 часа, започваме с акцентите. Китай инвестира 1,5 милиарда евро в българската икономика и инфраструктура. Русия въведе допълнителни мита до 40% на стоки от Съединените щати. Изтеглят лекарства за хипертония и сърдечна недостатъчност в цяла Европа заради вероятен канцероген. Китайският премиер Ли Кециан е на официално посещение у нас за форума 16+1, на който